Здравейте отново, скъпи приятели, с актуални и не толкова актуални въпроси, които сте ни изпратили. Започвам с едно питане на Иво Георгиев, доколкото успявам да видя, което е свързано с събитията в последното състезание за Гран При на Франция. И въпросът е защо Валтери Ботас не мина през бокса, след като беше изпреварен вече от Макс Верстапен и Серхио Перес и не се опита да вземе поне последната точка в състезанието, защото дистанцията между него и Ландо Норис беше достатъчно голяма, за да позволи спирането в бокса и връщането на пистата на същото място. Значи причината за това Валтери да не спре в самото така заключително развитие на състезанието беше свързана с това, че в Мерцедес, така обясних, разбира се, от Мерцедес своите действия, очакваха някакво допълнително действие по отношение на изпреварването, което преди това направи Серхио Перес. Тоест, те очакваха Серхио да бъде наказан и с някакви, примерно 5 секунди към времето, което той щеше да регистрира при преминаването на финалната линия. И именно поради тази причина не вкараха Валтери, защото ако, примерно, Валтери беше спрял в бокса, за да направи най-бързата обиколка, щеше да загуби 24 секунди и евентуално, независимо, че щеше да се върне на пистата на същото място, реално едната точка нямаше да си заслужава, в случай, че можеше да спечели третата позиция, ако останеше на пистата и Валтери, в крайна сметка, Серхио Перес беше наказан. Така че това е причината за оставането на Валтери на пистата. Просто в Мерцедес се очаквали да има някакво наказание на Серхио Перес, което не последва заради атаката, която той направи и така нататък. Това е конкретното обяснение. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.